Първо ще ви помоля, разбира се, преди да си спра звука на телефона, за да не ме притеснява, ще ви помоля, както обичайно, ако искате да споделяте това видео, ако смятате, че нещата, които коментираме в контракоментара, са важни и, разбира се, най-вече ако смятате, че те излизат извън контекста на мейнстрим медиите, на новините в мейнстрим медиите. Нека започнем наистина. Сега не се чуваш хич. Напротив, чувам се идеално. Идеално би трябвало се чувам. Малко закъсняват коментарите, но мисля, че се чувам повече от отлично. Така ли е? Моля, дайте знак, чуваме ли се или не. Така, ето. При мен е слаб звука. Сиана, усили, пробвай да усилиш звука от компютъра. При мен, ако усиля още малко на изхода, най-вероятно ще започне да криви, защото ще влезе в червената зона на потенциометъра. Стига лудни думи. Както казах, приятели, моля ви, споделяйте това видео, ако смятате, че наистина нещата, за които си говорим, излизат извън контекста на мейнстрим медиите или са важни достатъчно, за да ги споделите сред своите приятели. Освен това, в линк под това видео ще споделя и моя профил в Patreon. Тези, които искат, могат да поддържат, да подкрепят този проект. Надявам се един ден да стане по-успешен и, разбира се, много нива по-професионален. Връщам се на първата тема, както съм обявил. Съединението. Първо, честит празник, скъпи приятели, на всички. Второ, няма да коментирам по същество, защото на историческа тематика много се е казало, много се е изговорило. Единствено имам едно усещане, че 6 и 22 септември са несправедливо засенчени от 3 март. Смятам, че 6 и 22 септември са далеч по-значителни, значими, по-скоро да го кажем, от историческа гледна точка, държавоформиращи дати, отколкото е 3 март. Нищо, че това е моя рожден ден. Говоря за историческата дата 3 март, свързана с руско-турската война, която е добила популярност като освободителна. Връщам се на темата за съединението в медиите. Направи ми впечатление, гледайки новините, че само секунда, ето ви една снимка. Това е Николай Павлович, картина от Павлович, която изобразява разединена България. Говорейки по въпроса за съединението, ще ви покажа и следващата картина, Обединена България, която мисля, че също е от известния художник Павлович. Та, днес проследих част от новините в българските водещите медии. Мария, надявам се, че това, което казваш, колкото и да звучи правдоподобно, не е така буквално абсолютна истина. Цитирам те. Съединението отдавна е просто повод за последно море на халкидики. Цинично, но за съжаление си права, струва ми се. Та, връщам се на темата за съединението в медиите. Ще го обсъдим на фона на картината на Николай Павлович «Разединена България». Водещите медии, които проследих, една от тях беше BTV, говориха за нежеланието на великите сили. Те се били противопоставили на събитието от днешния ден, съединението на България. Мисля, че това е изключително спекулативно и в своята същност невярно твърдение. Пропагандно също така. Защо пропагандно? Защото смятам, че по този начин представено, момент да спра, извинете, трябва да запомня кога какво да пускам и да спирам. Та, защо смятам, че твърдението в медиите, конкретно визирам BTV, че великите сили са се противопоставили на съединението, е пропагандно. Смятам, че е пропагандно, защото идеята за това твърдение, според мен, скъпи приятели, е да се прикрие една много проста истина. И ако разгледате моя малко по-надолу нали, в моя профил, ще видите, шернал съм, споделил съм копие, как се казва, скриншот от картината на Татищев, който е работил по това време в азиатския отдел на Руското външно министерство. България е била контингент на този отдел. Той е водещ дипломат, нека го кажем, и със сигурност императора се е вслушал в неговите съвети, нека кажем така. Татищев развива една много интересна теза в своята книга из миналото на руската дипломация. Той казва на практика, с някои изречения ще упростя
казаното от него. Нали, целият раздел за съединението е доста дълъг. Може би 20 на страници, мисля, че е в книгата, не си спомням точно. Но на практика цитата, който съм извадил, е много показателен за руската политика по отношение на България. Вместо да говорим за това как, парафразирам и преразказвам думите му, вместо да говорим за това как Европа ще реагира, как Турция няма да бъде доволна, не е ли по-добре да кажем на княза, на Батенберг, да му кажем, че Русия ще го низвергне, ще го свали, ще го детронира, ако съединението стане факт. Тъй като той, най-общо казано, нали, отскоро, неопитен и така нататък, най-вероятно той ще вземе тези думи много по-сериозно и не на шега. Вижте го цитата дословно, за да не спекулирам, нали, понеже не съм запомнил като е доста дълъг параграф. Вижте го по-долу в моята стена. На моята стена във Фейсбук. Това, което казвам, приятели, твърдението в медиите, че великите сили се противопоставят на Съединението на България, в своята същност е некоректно, дори бих казал невярно и пропагандно. Пропагандно, защото има за цел да скрие простата истина, че във времето на събитията единствено Русия се противопоставя и Татищев потвърждава това. Другите, великите сили така наречени, те по-скоро са пас. Те по-скоро не заемат позиция. Което, разбира се, не е подкрепа, но не е противопоставяне в смисъл, в който това го прави руската дипломация, императора, Русия. Дори исторически, ако погледнем нещата по-късно, след преврата срещу Батенберг, Австро-Унгария, Италия, великите сили се вземат изцяло противоположна на руската империя позиция, т.е. те подкрепят Съединението на България, само мисля, че около година по-късно се пада. Също важи и за Великобритания, в момента в който става ясно, че Русия е против, Великобритания, естествено, е Обединеното кралство, е за. Поддържа Съединението. Тоест, приятели, и ето ви, на фона на това, което си говорим, сега ще ви покажа картината на Съединена България. Ето това е Съединена България. Мисля, че двете графики са доста хубави, макар и леко, в добрия смисъл на думата, старомодни. Те са показателни. Галина, привет! Чак сега видях коментара ти. Приятели, отново ще ви помоля, ако смятате, че нещата, за които си говорим, са важни и смислени, споделите това видео, ще ви бъда благодарен. Продължаваме нататък. Да обобщим. Първата част от контракоментара, свързана с съединението в медиите, според мен, важното, това нещо, което иска да споделя с вас, скъпи приятели, е, че тезата, че великите сили се противопоставят на Съединението на България, е погрешна, некоректна, в много голяма степен невярна и в пълна степен пропагандна, защото целта е да се скрие простия факт, че в момента на обявяването му единствено Русия се противопоставя. Великите сили имат твърда позиция, но очевидно, по-късно, след това. В момента, в който се обявява Съединението на България, те по-скоро са пас, без позиция, което, разбира се, повтарям се, не е подкрепа, но не е и позиция против, каквато позиция взема Руската империя. Нататък, да поговорим малко за Обединеното кралство днес. Стана ясно, скъпи приятели, че британските служби, антитерористичната полиция, излезе с позиция ясна и категорична на най-твърдия възможен дипломатичен език. Дипломатичен го казвам образно. И съобщиха, полицията съобщи, че е издала международна и британска заповед за арест, защото смятат, парафразирам и по памет разказвам, защото смятат, че има достатъчно основания да твърдат, че тези две лица, които те обявиха за преки за подозрение за извършването на опита за убийство срещу Скрипал, са достатъчно основателни. Подозренията са достатъчно основателни и по този начин се гарантира и сигурността на британските граждани, освен всичко друго. Какво е интересното в случая? Според мен, интересното в случая е, както вече ви казах, няма да се уморя да го повтарям и да припомням, Скрипал не е просто някакъв пенсиониран руски агент или вербован двоен агент, вербован от британските служби. Не. Скрипал е един от основните източници на информация
информацията, включена в досието на Тръмп, изготвено от Кристофър Стил. Това досие, което уличава Тръмп в икономически връзки, които, съдейки по осъдителната присъда на Манафорт, например, е напълно възможно да са криминални, досието го уличава в такива връзки с Русия. И освен това, става ясно и започва да се говори, досието е в основата на разследването също така, една от причините, поради които се заговори за руска намеса в изборите за президент на САЩ през 2016 година. Тоест, това досие не е просто някаква публицистика, а то е доста сериозен документ, който, както виждаме, вече доста време създава, ще го кажа образно, главоболие на американската политическа система. По тази причина именно Скрипал е неудобен за официална Москва и, както много добре знаем, и вчера ви го казах, и друг път съм ви го казвал, начина по който Кремъл се саморазправя с неудобни присъединили се или работещи за други разузнавания, техни, бивши шпиони, агенти и така нататък, а и не само дисиденти, а и разследващи журналисти, нали, примери такива има вероятно десетки в Русия, може би дори стотици, мисля, че са над 100 бяха случаите на убити, не помня точното число, но никак не е малко, десетки със сигурност, са убитите в Русия руски журналисти, които са критични към режима на Путин. Та Скрипал е един от критиците, по-скоро един от неудобните за режима на Москва, за режима на Путин хора, именно защото е двоен агент и защото е в основата на досие, което уличава Тръмп за връзки с Кремъл. Хора като него, хора като журналистите неудобните, хора като неудобните дисиденти са обект на смъртоносни атаки. Примерите, отново повтарям, са десетки, вероятно стотици. И това е извън съмнение. Какво според мен е спасило в много голяма степен Скрипал? И какво според мен предизвика разследването? Глупостта на въпросните руски агенти, които са отишли в Солсбъри, пътували са заедно с Юлия Скрипал, дъщеря му в един и същи полет, проследили се очевидно до дома му, за да разберат къде живее, защото той все пак се укрива, как да го кажа, неговият адрес не е лиснат в жълтите страници, примерно. Отровили са го, направили са опита, заложили са капана с този флаконче с одеколон на Нина Ричи, мисля, че беше. Но факт е, че с него е била дъщеря му и факт е, че тези агенти са достатъчно глупави да не изчакат ден-два, нали, тя да си замине обратно за Москва и тогава да, да направят покушението, според мен е спасил неговия живот. Защото много по-логично е да намериш един възрастен човек на близо 70 години, не помня точно да му възраст, в парка, починал от сърдечна недостатъчност, отколкото да го намериш с младата му дъщеря, която е в разцвета на своите сили и която има абсолютно същата симптоматика. Естествено, това според мен е предизвикало вниманието на британските служби. Вероятно има и други фактори, но това е един от тези фактори, които са провели разследването. И сега да се върнем на двамата заподозрени. В своето бесилие, първо отрекоха, няма такива хора, не ги познаваме, не помня точно това беше позицията, нали, на руските служби, но в своето бесилие те пуснаха естествено любителката на чашката и танцорката, говорителка по съвместимост, говорителка на външно министерство, Захарова, която каза нещо смехотворно, нали, за двете снимки, които на двамата агенти, които имат еднакъв таймстамп, еднаква, как се казва, времето съвпада до секунда. Времето, в което те са заснети на лондонското летище, кацайки, нали, в Лондон Гетвик. Скотланд Ярд опроверга това. Те казаха, два коридора, не два, 8 коридора има на Гетвик, през които можеш, нали, да се насочиш към там сектора за заминаващи. Не знам точно каква е структурата, не съм бил. Бил съм само на Хитроу. Доколко е възможно двамата агенти да бъдат засечени по едно и също време на камерите в два различни коридора? Преценете сами. Те, разбира се, не искат да бъдат заснети заедно на аерогарата и затова се движат по-отделно. Вероятно се движили по-отделно на идване и вероятно се движили по-отделно и на отиване. Но в Англия, в Лондон, в Солсбъри има достатъчно снимки на двамата, един до друг, само ето не ходят, нали, прегърнати през рама. Та представете си двамата агенти, които го играят, че не се познават, съдът
на, как се казва там, на местото, нали, за чакащите, чуват съобщението, с което ги викат към гейта, стават и тръгват. Ако са били малко по-хитри, един е щял да стане 10-15 секунди по-късно и така да има разминаване във времето. Но при условие, че е напълно възможно просто са станали двамата, чувайки, че ги викат към екзита, към гейта, напълно възможно те да са влезнали по едно и също време, дори в двата различни коридора. И е напълно възможно двама души на една относително еднаква възраст, в относително една здравословна физическа форма да се движат еднакво бързо, с еднаква физическа подковка и така нататък. Тоест, напълно възможно е една и съща камера, по-скоро не една, а две камери, в два различни коридора, да ги заснемат по едно и също време. В това няма абсолютно никакъв проблем. Да не говорим, че както вече казах, на достатъчно други снимки ги имат двамата един до друг, как се върват заедно по улицата на Солсбъри и така нататък, и така нататък. А най-интересното според мен е информацията от днешния ден в руските медии, според която, обърнете внимание, паспортите на двамата господа, Руслан и, забравих му името на втория, са с поредни номера. Паспортите, с които са минали на чек-ин, на чек-аут, на паспортна проверка, са с поредни номера. Според мен, руските служби, прощете, че ще го кажа, но са се осрали с тази акция, поред причини, които говорят за всичко друго, но не и за професионализъм. Сега, приятели, да поговорим малко и за щатите. От 2-3 дена американските медии активно говорят много така живо, коментират предстоящата на 11 септември премиера на книгата на Боб Удвард «Страх Тръмп в Белия дом». Най-общо казано, от информацията, която е достъпна в медиите все още, книгата все още не е излезла, нали, не е на пазара, т.е. не мога да съм я чел, мога да коментирам само данни за нея, нали, в медиите. Става дума за това, че най-близкият кръг, първия кръг сътрудници, служители или съветници, или както и да се казват там, Едис, нали, сътрудници, може би е най-точната думичка на Тръмп, в Белия дом, се държат с него като с, ще го кажа в прав текст, идиот, защото те самите ползват тази тема, тази дума. Той е идиот, за тях той е идиот. Те се държат към него по този, с него по този начин, крият от него информация, крият от него документи, проекто, нали, предполагам и проекто закони, за да не ги подписва и така нататък. Това нещо беше потвърдено и от едно мнение, ОПЕТ се казва, т.е. външен материал, написан от външен автор и публикуван в New York Times като лично мнение на този външен, запазен от редакцията в анонимност автор. Но самите New York Times потвърждават, че те знаят кой е автор на тези думи. И този автор се представя също като сътрудник на Тръмп в Белия дом и потвърждава точно това отношение на, вероятно не на всички, но на достатъчно голяма част от неговите сътрудници в Белия дом, мнение, че Тръмп е идиот. Че Тръмп е, има менталитета на 5 или 6 клас ученик. И другото, което е най-притеснително, в коментарите за книгата на Удвард, става дума за това, че той подготвен, хипотетично, нали, при една хипотетична ситуация, когато той е подложен на разпит от страна на специален прокурор Мълър, той не може да даде адекватни отговори, тъй като не може да говори истината и начинът, по който отговаря на тези хипотетични въпроси, които би му задал специален прокурор Мълър, го уличават. Биха могли да го уличат до там, че той да получи вместо някакъв скъп тузарски костюм, не знам на кой бранд, оранжева дрешка. Знаем ги тези специфични за местата за лишаване свобода в щатите, дрехи, с които обличат лишените от свобода. Защо за мен този факт е притеснителен? Ще се въздържа на този етап да го нарека преврат, защото знам, че мнозина от вас вероятно не биха се съгласили с толкова твърда и категорична оценка. Но за мен това е състояние на нещата, което очевидно суспендира установения
ред в Америка, в Штатите. Очевидно, това е състояние на нещата, което подсказва, че всъщност Тръмп е едно телевизионно чучело, нека го кажем, издигнато от една група хора, които в момента разбират сериозността на проблема, наречен Тръмп, то там, че в Белия дом негови сътрудници си позволяват да манипулират информацията, която достига до американския президент, така че той да не взема решения, които биха навредили на Съединените американски щати, на националната сигурност. Това само по себе си вече е проблем с националната сигурност на щатите. Защото, както казах, според мен, по моя скромна преценка, това е против. Нямам звук. Напротив, имам звук. Някой пише, че нямам звук. Виждам тук и ми излиза коментар, не можах да видя кой. Приятели, има ли звук или няма звук? Моля ви, бързо напишете по един коментар дали има или няма звук. Освен ако този коментар не е закъснял. В смисъл да го виждам късно. Та! Фактът, че сътрудници на президента, който е и главата на правителството, нека го кажем така, крият от него информация, манипулират информация, в смисъл манипулират не в смисъл, че изкривяват фактите, просто не поднасят информация, която според тях може да го провокира да вземе грешни за националната сигурност на САЩ решения. Страна, която до сега, до 45-я президент на САЩ, беше символ на върховенство на правото, символ на демократични принципи, символ на свобода, в момента е в състояние, в което част от хората около президента, неговите преки сътрудници, които той е избрал и назначил, крият от него информация, филтрират информацията, така че той да не вземе според тях грешно решение. Това според мен е изключително притеснителен факт, както казах, който граничи с преврата. Той ми напомня на едно нещо от недалечното минало, последните години на руския, съветския по-скоро ръководител Леонид Илич Брежнев. Имаше достатъчно и по това време дори, по времето, по което нещата бяха по-актуални, имаше достатъчно така информация, съмнение, след това е коментирано много обширно, че той всъщност е бил едно почти в състояние на медикаментозна кома, чучело, който само е бил развождан и показван, нали, по този начин от самолетните площадки, по телевизора и така нататък. Всъщност, зад него, зад това напълнено с медикаменти тяло, което е просто като един биоробот, нали, последните години на Брежнев, помните го някои от вас, приятели, всъщност е стоял целият партиен апарат на Комунистическата партия на Съветския съюз, не целият партиен апарат, а централния, висшия партиен апарат на Комунистическата партия на Съветския съюз. Това е приликата. Разликата обаче, приятели, е, че Брежнев беше в края на една от епоха, която приключи безславно с фалит, която е отговорна за десетки милиони човешки животи, не само в рамките на Съветския съюз, но и извън пределите на Съветския съюз, включително и злините, които Съветския съюз е причинил на България пряко. Тоест, Брежнев беше функция на тази система, удобна на тази система. Него трябваше да го има. Докато при Тръмп очевидно говорим за... Да, зад него Андропов. Благодаря, Валентина, че ми подсказвате. Докато при Тръмп очевидно говорим за началото на нещо изключително притеснително в САЩ. Пак повтарям, това е една 350 милионна нация, добре въоръжена, нация, която е достатъчно добре обработена вече от общественото мнение, достатъчно добре обработено от самия Тръмп, който, обърнете внимание колко ловко създава един илюзорен свят около себе си. Нали, в рамките на това wishful thinking или в рамките на това, как се казва, позитивно мислене, той създава около себе си един илюзорен свят от позитивно мислене. Той казва, фейк нюс, лоши медии, продажни медии, аз съм велик, аз съм прав и така нататък. Тоест, той създава около себе си един ореол на непогрешимост. В същото време обаче негови преки сътрудници ни уверяват спокойно, няма страшно, ние държим нещата под контрол, ние филтрираме информацията, ние знаем, че той е идиот,
но ние ще го държим в Белия дом, докато той на нас не е необходим. Вероятно, за да прокара лобистки закони, свързани с екологията, вероятно, за да прокара закони, свързани с примерно военната индустрия и така нататък. Не съм против законодателство в тези сфери. Това е техен суверенен въпрос. Но дали това е правилният начин, при който една група хора казват, криеки се зад анонимност, вместо да кажат в прав текст какво става дума, да излезат с лицата си, с което да предизвикат евентуално някакъв процес на пречистване на тази система, те задълбочават кризата, според мен, струва ми се, именно защото казват, няма страшно, ние държим нещата, ние сме една анонимна група хора, но ние държим нещата в ръце, ние му поднасяме внимателно информацията, така че той да не навреди на националната сигурност. Но както казах вече, според мен, точно този акт, точно този вид действие от тяхната страна, вече е проблем с националната сигурност на една страна, която до Тръмп беше символ на принципа на правото, върховенство на правото, свобода, демокрация и законов ред. Приятели, това беше и втората част от контракоментария, или по-скоро третата, свързана с Съединените щати. Сега да се върнем за малко на Украина. Отново ще припомня, извинете, не на Украина, на UK, на Обединеното кралство. Отново ще припомня факта, и тук вече това е много интересно, че... само секунда. Така. Ще спра тази картинка и ще ви покажа ето това нещо. Виждате, това нещо е съвместно изявление. Само секунда, да мога интеракт точно така. Това е съвместно изявление на тези страни. Франция, Германия, Съединените щати, Канада и Великобритания. Франция, Германия, Съединените щати, Канада и Великобритания. Пет страни, които излизат със съвместно изявление, в което се подкрепя британската позиция, а именно, че Русия е отговорна за опита за убийство на британския гражданин Сергей Скрипал. И дори повече, изключително важна според мен е заключителната част на това съвместно изявление, в която ще пресъздам доколкото мога в движение да преведа. Тези пет страни казват, ние имаме пълна увереност в британската преценка, нека го кажем така, че двамата заподозрени служители на руското военно разузнаване, известно като ГРУ, са извършили, те са извършителите на това нещо, и че тази операция е почти сигурно. Това е един език, на който използван от толкова високо ниво политическо и толкова високо ниво полицейско, дори ако щете на ни разследване, означава едно. Ние сме сигурни, това нещо, ако отиде в съда, ще бъде доказано. Аз така разбирам това нещо. Та, че почти сигурно акцията на тези двама служители на ГРУ, опита за убийство на Сергей Скрипал, е била одобрена от висше правителствено ниво. По-нататък се казва, че ние вече сме предприели действия заедно, за да прекъснем дейностите на ГРУ, да нарушим, да прекъснем дейностите на ГРУ, на разузнаването, военното разузнаване на Русия, изгонвайки заедно, съвместно, необявени intelligence officers, това са необявени шпиони, необявени агенти, разузнавачи. И тук, приятели, затова ви чета тази позиция, съвместна позиция, ще е шерна на стената си, като свърши това видео. Тук, приятели, искам да ви припомня позицията на нашия любим и премъдър премиер, генерал, лейтенант, доктор хонорис кауза, господин Бойко Борисов, който каза, няма достатъчно доказателства. Ето, в момента имаме съвместно изявление на пет водещи световни страни, сили. Канада, Великобритания, САЩ, Франция и Германия, които казват, подкрепят британската позиция за руската роля, за високо държавно ниво. Вчера ви казах, този израз използват
State Sanctioned Attempted Murder. Одобрено от държавата, опит за убийство на британския гражданин Сергей Скрипал, който е в основата на досието Тръмп, изготвено от британския, бивш британски разузнавач Кристофър Стил, което пък досие от своя страна е една от основните причини за разследването, което се води в щатите в момента за финансовите, възможни финансови престъпления на Тръмп и окръжението му и за евентуална тайна оговорка, колюжен между Тръмп, щаба, екипа на Тръмп и лично кандидата за президент Тръмп и Русия в негова полза срещу неговите опоненти в Съединените щати. Тогава Борисов каза, първите дни, когато излезе информацията за опита за убийство на Скрипал и излезнаха първите данни за съмнение на британските служби, че това е извършено именно с отровното вещество, бойното отровно вещество, отровата новичок, по разпореждане на Кремъл, Борисов каза, няма доказателства. Няма да бързам да гоня. Аз съм професионалист, вярвайте ми, да запазим стабилността. Да, Ангеле, благодаря, така е, на българските власти не им трябва доказателства. Това каза Борисов тогава. Но ето днес имаме крайния резултат от разследването. Включително и ще отворя една скоба в стаята на хотела, в който са отсядали двамата агенти на ГРУ. Дори там е установено наличие на новичок. Двамата агенти с поредни серии номера на фалшивите паспорти, заснети на много места и с Солсбъри, заедно как си върват и така нататък и така нататък. Тоест доказателство има достатъчно много, достатъчно сериозни, така че пет страни, още четири, освен Великобритания, а именно, както казах, след тях са Канада, Германия, Съединените щати и Франция, мисля, че беше петата, дано да не сбърках името, са подкрепили позицията на Великобритания. И в заключителната част на тази съвместна позиция те казват, ние изгонихме необявени руски шпиони в знак на солидарност. Нека го кажем така. Нашия пример обаче не се солидаризира с водещите демокрации в света, а се солидаризира с Русия, която също твърди, че няма доказателства. Също отрича своята роля и също отрича резултатите от разследването на Великобритания. Да видим дали господин Борисов, нашия любим премиер, премъдър премиер, генерал-лейтенант, бивш главен секретар на МВР, дали вече за него има достатъчно доказателства и дали ще последва някаква реакция. Скъпи приятели, това беше всичко от мен тази вечер. Ако желаете, споделете това видео. В коментари под видеото ще публикувам информацията, за която говорих, или поне значителна част от нея. И линк към моя профил в Patreon, ако някой от вас желае, може да подкрепя този проект и материално. Благодаря ви. Ще се видим отново съвсем скоро. Не се разделяме. Чао!